Първо, с няколко въпроса. Колко от вас са чували за Visual Test Automation, да вдигнат ръка? Доста повече, колкото очаквах. Супер. А колко от вас са чували за Applitools? Интересно. Добре. Супер. И още един въпрос. Колко от вас правят дневни релизи? Аз за вас знам. За другите снига. Добре. Малко. Рано или късно ще идете и до този момент. Имаме все още технически проблеми. Аз предлагам да започнем. Първият слайд, така или иначе уводен, няма да изпуснете нищо. Днешната, първоначално аз съм Ники. Аз съм Георги. Днешната тема, която ще ви говорим, е свързана с Visual Test Automation в Adidas. Един от най-големите проекти на Isobar Commerce в София. Вече си задавах хубавите въпроси, така че по-скоро ще идем на следващия слайд. И първо искам да ви разкажа за различните предизвикателства, които имахме и ни потикнаха да инвестираме време в Visual Test Automation. На първо място, Adidas имат над 45 силно кастомизирани сайта. Какво значи това? Ами много често една и съща функционалност, която се качва на продъкшн, имаме 5, 7 или 10 различни сайта, на които трябва да погледнем как изглежда. Това отнема доста време и понеже голяма част от потребителите виждат визуалната част на сайта и се възмущават, когато има проблеми, а не дали работи или не работи функционално. На второ място, Adidas поддържа повече от 10 различни езика. Всяка нова функционалност се превежда и тества на тези езици. Някои от тях са малко по-особени, като например австрийският и немският. И при превод на някои от тези думи, те са доста по-дълги и могат да предизвикат неочаквани UI issue-то. На трето място, в Adidas има изключително много third-party интеграции. Ще ви дам само за пример това, че в сайтовете на Adidas може да платите с повече от 50 уникални начина за плащане. И не на последно място, ние успяхме да стигнем момента с дневните релизи. Това значи, че всеки ден ние решаваме дали новата функционалност ще бъде качена на продъкшн или няма да бъде качена. Всичко това, доста малко хора от вас знаят какво значи, но е изключително натоварен за нас QA-те, защото ние сме quality assurance хората и ако има някакъв проблем, хората идват при нас. Първо нас обвиняват или казват това как го изпуснахте. Затова е изключително важно да имате хубави автоматизирани тестове, които са доста стабилни и освен това, като потребители е хубаво да имаме някакви визуални тестове, за да сме сигурни, че сайта не е строшен визуално. Тук вече ни трябва малко помощ от хората с презентацията. По-високо да говорим. Добре, няма проблем. Така по-добре ли? Не е по-добре. Добре, се опитам да викам, нещата се оправят. Явно техническите проблеми са по-сериозни. Не става. Случва се. Нещо е забил лаптоп. Нямаме. Добре, трябва да рестартират машината. Така че ще изчакаме това да се случи. Междувременно. Да, така или иначе на слайдовете нищо няма да видите, но имаме накрая подарък за вас, който е много важен. Сега, Георги, аз правилно продължаваме. Като се включи презентация, тогава ще покажем какво имаме. Добре. Добре. Надявам се, да ме чувате малко по-добре. Какво значи всъщност визуално тестване? Ами най-лесно казано, това е сравнение на две картинки. Да, ама не. Ако беше толкова лесно, всички вече тяхте да го правите по един или друг начин. Разковничеството се крие в следните неща. За визуалните тестове ние използваме картинки за сравнение. Въпросът е как поддържаме тези. А, имаме картинка. Да. Това е визуален тест, не се лъжете. Две картинки от ляво и от дясно. Въпросът е как поддържаме тези снимки. Колко лесно ги променяме, колко лесно ги апдейтваме и къде ги запазваме. На второ място, тези картинки как ги сравняваме? Може ли да ги сравняваме само по текст, може ли да ги сравняваме как изглеждат буквално едно към едно, а може ли само HTML да сравняваме? И не на последно място, винаги ли всичко от картинката ни трябва? 50% от случаите не. В такава ситуация е хубаво да имаме функционалност, която може да маркираме определена част от картинките и кажем каквото и да има вътре, не ни интересува, просто го скипни. Отговор на всички тия въпроси ние намерихме в Applitools.
Вече видяхме кои от вас знаят какво е AppliTools, а за тези, които не са запознати, AppliTools е клаудбазирана платформа, която ви позволява да правите визуални тестове. Сега ще ви покажа малко статистика от работата ни с AppliTools през последната една година. На първо място, поддръжката на един тест е между 0 и 1 минути. Когато AppliTools засече разлика в две картинки, той маркира теста като unresolved. Това, което остава за вас е или да приемете промяната като очаквана и по този начин да апдейтнете тест с новата картинка, или да отхвърлите промяната, като запазите старата и по този начин фейлнете тест. Всичко това става с един единствен клик. На второ място, комбинирайки всички фичъри на AppliTools, успяхме да намалим времето за тестване с повече от 30%, но за това малко по-нататък в презентацията. И на трето място, откакто използваме AppliTools, имаме 0 critical и major UI issue-та на production. Сега ще ви покажем кратко видео на това как изглежда AppliTools, кои са основните фичъри и как може да ги ползвате. Така, това, което виждате от ваше ляво, се наричат бачове. Това са просто контейнери на тест кейси. Всеки бач може да има един или повече теста. AppliTools идентифицира един тест кейс като уникален посредством неговото име, браузър, операционна система и viewport area. По този начин ние знаем кой baseline да се използва за сравнението на картинките. Това, което ще видите в момента, е тест кейс с 6 визуални чека по време на теста. Всеки един тест си има и съответно име, което се запазва самата картинка в AppliTools backend системата. Както Георги спомена, един клик, имаме си бутончета, които малко ще видите, за Accept и Reject. Accept означава от сега нататък в baseline искам да ползвам новата картинка. Reject означава, че искам да продължавам да си ползвам старата картинка. Сега това е пример за визуален чек с два различни продукта. Цените са различни, текстът е различен. AppliTools предоставя 4 различни начина на сравнение на картинките. Сега ще минем през всеки един от тях и ще видите как това автоматично детектва различните промени по картинките. Първата опция за сравнение е Exact. Това е Pixel Perfection. Едно към едно сравнение на двете картинки. Най-често ползвания начин, когато използвате някакъв дефолтен метод за сравнение на картинки. Втория е Strict. Отново едно към едно Pixel Perfection, но има толерантност в нюансите на цветовете. Тоест, ако черното е малко по-светло, има шанс да не бъде детекната. Третата опция е Content. Контент сравнява предимно имиджите, цветовете и текста на картинките. И последната опция Layout не сравнява текст и картинки, сравнява HTML като такъв. Сега има допълнителна функционалност, където може да видите новата картинка или старата картинка от бейслайна. Ние по принцип използваме винаги сравнението на двете картинки, по този начин най-лесно може да видим какви са разликите. Както казахме, бутончетата за Accept и Reject, буквално като видим един такъв тест, виждаме кой е фейлно и разбираме автоматично дали това е очаквано или не е очаквано. Все пак ние тестваме сайта и знаем как той трябва да изглежда. Това е друга функционалност, която AppliTools предоставя, възможност за премахване на определена зона от картинката от сравнението. Сега ще видите колко лесно се премахва или се добавя такава зона, нарича се Ignored Regions. И общо взето идеята е следната. Каквито и грешки намери тула зад тази зона, просто да бъдат игнорирани от теста и по този начин може да се справим с различни динамични елементи по време на самите страници. Както виждате, буквално няколко клика действие. Най-хубавото нещо на AppliTools, освен че върши добра работа, е, че е изключително елементарен и изключително лесен. Не трябва никакви технически способности и умения за работа с него. Даже HR-ите могат да работят с него. Сега, AppliTools имат още една функционалност, където може бързо да скролираме през различните картинки. Като цяло това е нещо, което най-малко се ползва, но е хубаво, защото зелените точки означават, че тестът е паснал, а ако имаме червена или оранжева, означава, че тестът е фейлнал. Така че лесно може да навигираме веднага до снимката, която искаме, която е фейлнал. Сега ще минем на друг пример, който е свързан с фейлнал тест кейс, за да видите как това идентифицира такъв тип грешки. В момента използваме layout като сравнение, което, пак повтарям, сравнява HTML. Не сравнява текст или цветове, а самия HTML. И затова това детектва и казва, отляво имате 3 квадратчета, в дясно са 2 и маркира Pickup. Не маркира Adidas Store, защото на Adidas Store квадратчето в дясно имаме Pickup. По
този начин то идентифицира какво като HTML липсва, а не кой текст, кутийка или функционалност липсва на страничката. И сега Георги ще ви разкаже за плюсовете на визуалните тестове като цяло. Как правим проверка с стандартен автоматизиран функционален тест? Подаваме предефинирани данни, които после посредством код проверяваме с текущите данни на сайта. За всяка една допълнителна такава проверка ние трябва да добавяме допълнително код. При визуалните тестове, тъй като сравняваме на практика картинки, можем да направим десетки, дори стотици чекове, без да добавяме никакъв код. На второ място имаме изключително бързи резултати. Тук не говорим за скорост на execution time, за тази цел имаме функционални или API тестове. Тук говорим за скорост като анализ. Двете картинки са пред нас, промяната е видима, от нас зависи дали е очаквана или не. На трето място визуалните тестове повишават нашата увереност, че след всеки един билд може да гарантираме, че определени страници изглеждат по начина, по който очакваме. И сега, какво Apply Tools дава отгоре на тези визуални тестове? Изключително лесна интеграция. На практика тя, изключително лесна поддръжка, извинявам се, на практика тя е нула. Веднъж се тъпнат Apply Tools, не изисква никаква поддръжка. Cloud платформата се грижи за всички налични апдейти, както и за съхранението на всички екзекюшъни, на всички тестове, всички картинки и артефакти, свързани с тях. На второ място, 1 до 2 часа са необходими на човек, който не е запознат с Apply Tools, за да може напълно да използва на 100% всички фичъри. Което е много важно, защото колкото и готина функционалност да имате, ако вашите колеги не я разбират и не могат да я използват, то вие имате проблем. На трето място, както видяхте от видеото, което Ники ви показва, Apply Tools разполага с много добра репортинг система. Той лесно агрегира само фейлналите тестове и само фейлналите имиджи, като за вас оставя само да прецените дали промяната е очаквана или не. Сега ще ви покажа как сме интегрирали Apply Tools. В Isobar нашият automation проект ползва Maven като dependency система, Java за програмен език и Apply Tools за интеграция с визуалните тестове. В следващите слайди ще покажа как сме го интегрирали и кои са основните методи, които ползваме. Това е корът за интеграция. Задължителните неща, които трябва да направим, е да инстанцираме класа ICE, да подадем левел на сравнение, да подадем име на budget и да извикаме метода iceOpen. Това е абсолютно всичко и сме сетъпнали Apply Tools. Сега ще ви покажа и първия метод, който използваме. Казва се checkWindow. Методът прави картинка на целият екран, като единственият параметър, който трябва да подадем е windowName, който де-факто се явява името на картинката. Екзекютът метода в Apply Tools изглежда по следният начин. Вторият метод, който ползваме е checkElement. Тук правим картинка на част от страничката, като допълнителен параметър е локатор. Екзекютът метода в Apply Tools изглежда по следният начин. Това е нашата product информация от product страничката ни. На трето място и последния метод, който използваме е checkViewport WebElement, като разликата с предния метод е, че тук първо правим действието скролиране, след това правим action hover върху елемента и след това снимаме viewport area-та на браузърът. Това е пример за метода. И сега, какви issue-та хваща Apply Tools? На първо място, липсващо съдържание. Това може да е всичко от липсващ бутон, до липсващ текст, до някоя липсваща картинка. Може също така да засече ново съдържание, което не е очаквано на самата страничка. Apply Tools засича проблеми при преводът. Както вече споменах, немският и австрийският са малко по-особени езици. Някой път текстът става прекалено дълъг и се тримва от бутона, или още по-зле, бутона, примерно, е responsive и може да стане голям, колкото е целият текст. На трето място хващаме всякакви счупени лейаути. Това включва от разместени лейаути до препокриващи се елементи. И не на последно място хващаме UI issue-та след апдейт на JavaScript библиотеки. Имали сме такъв реален пример. След апдейт на една от JavaScript библиотеките, фон сайзът на сайта се увеличи от 1,5 на 1,7, което предизвика редица UI issue-та. Сега ще ви покажа малко реални примерчета от сайта и как сме ги хванали с Apply Tools. Не знам дали отзад се вижда, ще се опитам да обяснявам какво
Показвам, това е нашата free shipping функционалност отляво, която липсва отдясно. Това не е очаквано и сме го маркирали като регресия. На второ място, сайтът отляво е на английски, а отдясно на шведски. Тази промяна е очаквана, но не в този момент, в който сме я хванали с Applitools, затова и сме я маркирали като регресия. Третия пример е за счупен лейаут. Както може да видите, картинката трябва да е на целия, да е голяма колкото цялата viewport area. В случая тук тя е малко смалена и има бели елементи, които са отляво и отдясно. Следващия пример е малко по-интересен. Може да видите, че продуктите отляво са различни от продуктите отдясно. Както и лейбълите на продуктите са различни отляво и отдясно. Но тъй като правим сравнението с layout, който този вид сравнение не се вълнува от контента, от цветовете и от CSS-а, то засича само липсващите HTML елементи между двете картинки. Което в случая е ето това сърчице, което липсва на този продукт. Това е нашата wishlist функционалност и тя трябва да присъства на всеки продукт. Следващия пример е след апдейт на една от нашите JavaScript библиотеки. Започнаха се появяват HTML елементи в лейбълите на сайта. Тук са span елементи в случая. Сега ще ви покажем как най-добре да използвате Applitools, базирано на нашия опит с него. На първо място винаги ползвате две различни сравнения в рамките на един тест кейс. Applitools предоставя възможност да ползвате layout, с който и да е от другите типове сравнения в рамките на един тест. На второ място може да ползвате layout предимно когато искате да сравнявате цялата страница. Ако страницата е твърде динамична, layout е добрата опция, защото по този начин ще проверите, че съответните елементи са там, но не и съдържанието, което е дисплейнато на тях. Ако страниците са малко по-динамични, може да сравнявате strict с ignored regions. Какво значи това? Цялата информация, която е статична, искате да проверите, че като цветове, като текст, като позиция на правилните места, използваме strict като сравнение за едно към едно pixel perfection, а местата, които са динамични, примерно таймер, час, динамични имейли и други подобни неща, може да ги маркирате с ignored regions и по този начин тестовете ви ще станат по-стабилни. Освен това, за web елементи може да ползвате комбинация от layout или от strict. Кога искате strict, както Георги показа в пример с продукт информацията, може да използвате strict и ще видите съответно цената, информация за име, цветове и така нататък. Кога може да използвате layout? Представете си, че имате различни промоции, които са планети към този продукт. Всеки път промоцията е с различна дължина на текста, различен текст. Тогава може да ползвате layout, за да проверите, че всъщност UI не се троши с всички различни кейсове на дължината на текста за промоция. Използвайте ignored regions навсякъде. Няма значение дали е strict, exact, content или layout. Всичко, което не ви интересува от картинката, по-добре го маркирате с ignored regions, за да направите теста по-стабилен и да не фелне заради някакви динамични данни, които някой от колегите е решил да сложи. Освен това, това, което ние практикуваме в Isobar, е, че голяма част от нашите тестове са под формата на user journey. За визуалните тестове вие не правите функционално тестване, а правите UI тестване. Това, което е важно да се отбележи, е, че ви трябват най-добрите варианти, са да направите тестове на всичките страници на вашия сайт, в уникалното състояние, което те могат да изглеждат. По този начин, вие ще сте абсолютно сигурни, че сте покрили абсолютно всичко на вашия сайт, като различни стейтове на страничките. На следващото място, лимитирайте времето на изпълнение на тестовете до 15 минути. Както казах, не правим функционални тестове, правим UI тестове. Обратната връзка е изключително важна и колкото по-бързо имаме информация, толкова по-добре. Ние сме на дневни релизи и сутрин имаме само Window от 1 час или 2 часа прозорец, където трябва да кажем, окей, състоянието на кода добро ли или не е добро, може ли да отидем на продъкшн, имаме ли дефекти, трябва ли да ги разрешим, за да може бързия фидбек, който получаваме чрез това, да ни каже go или no go. И на последно място, използваме BDD като тестинг фреймворк и по тази причина интеграцията на визуалните тестове при нас стана изключително лесно. Просто направихме стъпките, които правят визуалните тестове, вкарахме ги в функционалните тестове по 5-10 примеров на тест кейс и успяхме да създадем визуалните тестове буквално за по-малко от 1 час време. И сега ще продължа с още малко статистика. Някои от нашите колеги бяха скептични дали Applitools ще възвърне инвестицията си,
За първите два месеца успяхме да засечем 53 ишута. Оттам нататък спряхме да ги броим, тъй като аплито стана неизменна част от нашия дневен релиз тест план. На второ място. Както видяхте, комбинацията от всички фичъри на AppliTools намалява времето за тестване. Не се грижим за апдейтите на платформата, не се грижим за съхранението на екзекюшените артефактите. Тулът лесно се научава. Това всичко намаля времето за тестване. Второ нещо, което може да намалите времето. В някои от нашите екипи в IDAS сме делегирали анализът на този тул на нашите product owner-и или на нашите UX дизайнери. По този начин и съкръщаваме една тривиална комуникация, която се създава около вдигането на едно потенциално ишу. На трето място, AppliTools е изключително добър заместител на smoke тестинга на production. Защото на практика какво представлява smoke тестинга? Аз като потребител влизам на всичките ни 40 плюс сайта и проверявам, че определени странички изглеждат по начина, по който аз очаквам. Това много лесно може да бъде автоматизирано с AppliTools и за 10 на 15 минути да имаме резултати дали всичко изглежда наред и дали не сме счупили нещо. И на последно място искам още веднъж да отбележа, че имаме 0 critical и major UI issue-та, откакто използваме AppliTools. И сега имаме една изненада за вас. Ще ви зададем едно въпросче. Първият от вас, който отговори, ще получи ваучер от Adidas на стойност 200 лева. Като ще помоля да отговаряте малко по-силно, тъй като тук не се чува много добре. А въпросчето е, колко такива бъкчета видяхте из презентацията? 5. Кой каза 6? Добре, моля след това само да дойдете при нас ощам, да започнете наградата. Добре, и сега една инициатива, която Adidas провеждат. Тази година те правят хакатон, който се провежда само в 4 града в цяла Европа. Барселона, Амстердам, Мадрид и София. Събитието в София на 12-13 май. Ако има някой заинтересован, може да дойдете на нашия щанд, за да разберете повече. И имаме още една изненада. Тук имаме едно QR кодче, което може да сканирате. В GitHub сме сетъпнали проект, как сме имплементирали AppliTools. Може също да разгледате платформата и различните видове за сравнение. Единственото, което трябва да направите, е да създадете акаунт, да си генерирате AppliTools и да го замените в проект. Благодарим ви. Въпроси? Там дъното има въпрос. Къде? Да стане човека, хем да го снимаме по-добре на камерата. Кой е с въпроса? Да се изпълни. Пълна. Благодаря, здравейте. Въпросът ми е каква е интеграцията на API Tools? Използвате ли го примерно за responsive design? Защото доколкото разбрах, вие използвате, първо качвате картинки, второ сравнявате HTML код, но всички тук знаем, че HTML-а, зависимост от това как е написан, се изглежда по различен начин на различните девайси и под различните браузъри. Тоест, как хендълвате тези ситуации? Както вече казахме в началото, всеки тест кейс става уникален на базата на име, операционна система, резолюция и viewport, така де, резолюция и браузър. В случая на вашия отговор с responsive design, вие просто променяте резолюцията на десктоп браузъра, ако искате, или просто отпускате вашите тестове към съответните устройства. Това в AppliTools се чете като различен тест кейс и просто той става като част от бейслайна на тестовете. И винаги сравнявате картинките към съответното устройство, което вече сте ги направили. Добре, а ползвате ли подобен този тул съответно за mobile applications или само за... Ползваме го, понеже нашето са e-commerce сайтове, използваме браузъра като application, но го тестваме и на мобилните реални девайси, на iPhone и на Android. Този tool работи свободно и с мобилни апликейшени? Точно така. Добре, всичко, благодаря. На което може да подкарате Selenium, работи. Други въпроси? Ето тук имаме въпрос. Изправете се, да ви снимаме. От статистиката ми липсва само едно. Какъв обем работа трябва да има? Кога се изплаща инвестицията и каква е тя за този тул? Разбирам, че при вас е много важно всеки ден да имате релизи. Имате някакъв голям обем работа и това ви е свело инвестицията, да кажем, до нула. Имате ли представа какъв обем
трябва да е проекта, колко трябва да е голям? Конкретен отговор на вашия въпрос няма, но ви давам следния пример. Ако вие разработвате сайт, който има примерно 20 или 30 различни имплементации или една и съща имплементация, но просто за различни маркети, тогава такъв тул се избива изключително бързо. Ако имате сайт, който е само един, в смисъл за UK или за Франция, няма значение, тогава може би инвестицията на такъв тул не е много приложима, защото все пак страници, които трябва да проверите, са изключително малко. Въпросът дали искате да го ползвате или не искате да го ползвате, зависи от това клиента колко държи на UI проблемите, които се детекват. Този тул може да се ползва както и в отделен клауд, който да е специфично за вашата компания, така и public клауда. Цената варира в зависимост от вашите нужди. И тук вече трябва да направите баланса дали искате да го правите меню или по някакъв друг начин, или да инвестирате, да речем, $300 или $400 и той да ви свърши някаква работа. Тоест, това е цената единична или месечна поддръжка? Значи, зависимост от нуждите, защото всеки един такъв визуален чек струва някаква сума. Те имат, Applitools имат различни пакети, които може да си изберете някой от тях, да договорите определена цена и да ви свърши работа. Мисля, че най-евтиният им пакет, който е с 1000 чека в Single Thread да спускате тестовете, е $800. Ако това ще ви спести достатъчно manual работа и ще ви даде възможност да инвестирате в някакво друг вид тестване или някакво друго направление да подобрите вашия сайт, тогава може би се заслужава. Благодаря много. Моля. Благодарим. Благодарим още веднъж Таники и Георги. Ако имате допълнителни въпроси в залата за дискусии,